влезе в дупка. А? О, това е голяма брана. Кепа. Кепа. Влезе в дупка. Не. Извадих я. Влезе в дупка, ма успях да я извадя. Какво стана? Дигнах я. Идва оттам, више. Кара ли? А? И чакай. Чакай малко, ще я докарам. Тя е голяма. Да. Добре, дай. Аре, бе. Вътре. Тази е направо. Ето тук са, бе. Ето.